за това и за другите момичета, които са извън България. Помолиха ме. Чува ли се музиката или може би ще трябва да я спра, за да... Да, за авторски права. Така, добре. Мили дами, искам преди всичко да ви приветствам с това, че сте толкова ранобудни рано сутринта. Да ви пожелая честит празник, да ви пожелая да бъдете все така усмихнати, красиви, женствени цветя и да не забравяте, че здрасти, Силве, да не забравяте, че сте жени, че сме жени и да не се губим в това мъжко пространство наоколо. И да бъдем усмихнати, да бъдем сърдечни, да обичаме и изобщо всичко хубаво, което ни свързва с това състояние. Не случайно сме се родили жени. Аз тази сутрин се събудих в отвратително състояние, защото много лошо съм сънувах. Искрено се надявам да не искам и да се помислям да се случи. И съм много не в център, но съм изключително благодарна за това, че насрочих тази среща, за да можем да обменим хубава енергия и да се влеем в деня с много приятни неща. Много хубави неща съм ви приготвила, още едни карти, така че нека да започнем с една много хубава молитва, която изнамерих и която ще ви сложа след това, може би в групата ще сложа, не знам точно къде. Това е молитвата мантра на жената от 21 век. Аз съм богиня в 21 век. Аз съм женствена, аз съм чувствена, аз съм сексапилна, аз съм силна. Не бъркайте добротата ми със слабост и никога не ме приемайте за даденост. Харесва ли ви? Дайте. Ти внимателно с шофирането. Да започнем. Аз може би обаче ще трябва да си обърна камерата, за да виждате картите. Сега ще видим как. Да. Добре, чудесно. Вижда се. Ето така. Сега искам първо да ви покажа, освен всичките други неща. И ей това. Забравих да покажа нещо. Това са прекрасните обици. Може да съм по пижама, да не съм с грим, обаче това са прекрасните обици на Ралица Петрушенко. Обици винаги трябва да има. Вижте колко са хубави. За мен специално са направени по-дълги. Ето ги. Да. Обици винаги трябва да има. И червило. Здравей, Иванина! Така, обръщам, за да започваме. Добре. Хареса ли ви молитвата? Много е хубава. Ще ви я сложа след това. Толкова ме докосна, когато я намерих. И вижте сега вместо съвещ, какво съм си запалила днес. Няма музика. Никаква музика няма. Не знам откъде е. Нарочно спрях музиката, защото след това, когато сложим записа, най-вероятно може да ми иска авторски права. Няма при мен. Виж, така, ето ми кандилцето, което е с специалните ароматни билки и смески за жената. И то е специално от моята приятелка Кристина Милен, която прави тези вълшебни кандила и смески. Сега то ще ни огрява с много хубава енергия, само да го преместим мъничко.
Какво приготвих днес за вас? Днес за вас реших да се свържем с четирите състояния. Четирите състояния, в които ние обикновено вдъхнових се от... Чакайте само да си обърна така камерата, за да се видим после като ги теглим. Вдъхнових се от състоянията, за които разказва Лариса Ренар, и това са, които ние обикновено винаги ги имаме в нас. Момиче, мъдрата жена, девойката, домакинята, любовницата и мъдрата жена. Тези четири състояния са свързани и с цикъла на Луната. Младата луна, пълната луна, Хеката, тъмната луна, която е преди новолунието. Всъщност ние в момента сме в дните на Хекате. 3 дни преди новолунието, когато луната вече няма собствена сила и не отразява слънцето. Тя се е скрила. Скрила се под намаляваща и няма никаква светлина. И тези състояния ние къде си изгубих, че не се... Тези 4 състояния ние имаме всяка една от нас във всеки един момент. Пред различните провокации, тъй като Луната, тя няма собствена светлина. Тя грее с светлината, която отразява от Слънцето. И съответно, това, което ни се отрази на нас като външна провокация, това състояние на съответната дама ние проявяваме навън. Здрасти, Зори! Честит празник на всички, които сега се присъединяват. И някой път някое състояние взема надмощие, друг път друго състояние тлее. Но ние винаги сме съвкупност от тези 4 състояния. Хармонизираната жена, мъдрата жена е тази, която... Добро утро, Пепи! Добро утро, честит празник! Честит празник! Тази, която умее балансирано да проявява и да контролира, е много силна дума, но да владее тези състояния. И да знае да не реагира първосигнално, както една дама жезли би направила, нали, дамата жезли, това е представител на огнените зоди. Когато някой провокира, ние веднага се втурваме да му отвърнем. Детето ни провокира в някакъв момент и ние веднага с пръста. Здравей, Петя, честит празник! Тогава проявяваме това състояние на дамата жезли. И другия момент, когато отиваме на работа и започваме да кроим планове много в главата да сме, тогава проявяваме състоянието на дамата мечове. Онази, която контролира, онази, която владее, онази, която всичко иска да има. Някой нещо ни каже. Партньора ни. Ние веднага се обиждаме. Хоп, проявяваме състоянието на дама чаши. И най-добре дамата Пентакли, която е тази, по-скоро може да се каже земната, мъдрата. Именно това състояние се стремим всички да привнесем у себе си. Виждате ли колко интересно? Тук има и пресъдни митове и защо много се обърках какво да събера в този половин час. Но да започнем с първата дама. Коя е първата дама? Естествено, дама жезли. Вижда ли се? Момент само да видим. Ето, дамата жезли. И сега, за да се настроим към нея, съответно цветето, което есенцията, която изтеглих за дамата жезли, това е елм или бряст. Елма или бряст казва: отговорността не е вина. И също ни казва да направляваме възможностите. Появяват се много възможности, но от нас зависи коя да припознаем, коя да усетим. Сега ще изтегля няколко карти, които да ни напътстват тази дама жезли как да усетим в нас. По 3 картички ще изтегля.
за да има време за всичко. Дамата жезли, това е състояние на любовница. Отдаване, страст, липса на задръжки и сексуалност. С помощта на секса жената предава мощната енергия на мъжа. И съответно дамата жезли много силно привлича мъжете. Това е активната жена, както казахме, това е представителка на огнения темперамент. Хубавите качества на дамата жезли, това са предприемчивост, енергичност, активност, интуитивност, чувство за отговорност, щедрост, но при определени обстоятелства. Това, което подклажда интереса с изправени карти, ще гледам, за да обичам днес да са ми изправени картите. Какво трябва да направим, за да се свържем с тази дама жезли в нас? С тази дама жезли в нас, как си скрих камерата, исках да се обърна. Така да се гледаме. Тази дама жезли се нуждае от мъже. Тази дама жезли се нуждае от обожатели. Тази дама жезли се нуждае от една любов, която е в нейните, наистина в нейните илюзорни представи. Дамата жезли търпи до себе си мъж, който също е представител като нея, като темперамент. Не търпи хора, които са пасивни. Не търпи земната стихия. И за да се свържем с дамата жезли, е хубаво да винаги да горим в ентусиазъм. Това, което ни казват картите. Да, хубаво е да търсим одобрение отвън. Хубаво е да търсим нещо, което да ни стимулира, което да ни зареди, но нека да бъде в границите на разумното. Ето това. Винаги да усещаме през нашата интуиция, през личното ни усещане, кое е за нас и кое не е за нас, ако можем така да го кажем. Харесва ли ви това нещо? Добре. Преминаваме към следващата дама. Коя ни е следващата дама? Коя искате? Аз съм хванала дама чаши. Дама чаши. Това е творчеството в нас. Това е грижовност, състрадателност, емоционалност. Да си подреда картите. Емоционалност, задълбоченост, проницателност, интуитивност, обгриженост. Има винаги върху какво да се съсредоточи. Има винаги кой да обгрижи около нея си. Има винаги за кого да се грижи. Кой да обича. Това е много интересна енергия на дамата чаши. Това е домакинята. Цветната есенция, която свързваме с... Ето сега ще ви покажа. Така. Ето. Това е зъбна трева. И тя казва да се свържем с мъдростта в нас. Много интересно се падна мъдростта на дамата чаши, а не на дамата пентакли, на земната, мъдрата дама. Защо? Защото тази мъдрост, която имаме ние в нас, много често се бърка с обгриженост към другите. Най-често децата, боли ме коремче, имам нужда от внимание. При децата много често се проявява това нещо. И тази мъдрост, кога да сложим граница между това да обгрижим всички останали, е много ценна и важна, за да ни показва ясните граници. За дамата чаши ясните граници са изключително важни. Домакинята, кога проявяваме тези качества, всичко да бъде оправено, всичко да бъде сготвено, приготвено, преобгрижено. Вечно търси към кого да насочи тези грижи и когато няма на къде да даде тази енергия, тя започва да си измисля
сама някакви ситуации, в които да помогне на някой, помогне в кавички. Защо го слагам в кавички? Защото това преобгрижване вреди на самата нея. Дамата чаши преди всичко трябва да се погрижи за себе си. Една домакиня, това състояние на домакиня, да знаем кога да сложим границата. Не да се грижим непрекъснато за другите. Ето тук, вижте как хубаво се... Много интересни карти се паднаха. Паднаха се и императрицата, и папата, Иерофанта. Защо? Защото дамата чаши, домакинята, тя е пазителка на семейното огънище, пазителка на родовата история. Но като, знаете ли, в началото на века, преди да стане въпросната еманципация, в която ние всички се втурнахме да станем много жени, дейни, активни, можещи и така нататък, коя беше онази жена, която всички отиваха и целуваха ръка и искаха подкрепа, напътствие. Това е най-мъдрата жена. Старата жена, която е пазителка на огнището. Ето това е императрицата. И Иерофанта същото това нещо го казва. Да станем пазители на... Да не се превръщаме в слуги у дома и на всички останали. Да знаем мъдростта в нас и да го пазим това нещо. Много интересно. Много, много за мен много впечатляващото. Не знам за вас как. Но тази граница е много важно наистина да я спазваме. Добре, минаваме натам. Към дама мечове. Да си дойдем на тежката дума. Дамата мечове, това е онази дама, която е девойката, която винаги има планове за всичко, винаги има графика е пълен със срещи, винаги е много взета, много ангажирана и жизнерадостна, изключително дейна и активна, мечтателка. Цветето, което се падна за тази дама, това е лиственица. Защо лиственица? Защото тази дама мечовете по принцип в Таро са свързани с с мисловната дейност. Тази дама трудно се доверява. Това са всички зодии. Забравих да кажа само, че дама чаши, това са представителките на водния елемент. Някой рано сутринта се е развънял. Са представителките на водния елемент. Това са всички рак, скорпион и риби. Тук в дама мечове, това са въздушните зодии, близнаци, везни и водолей. И те трудно се доверяват. Те искат всичко да контролират. И за това се казва, доверието означава повече да се обичаме. На лиственица. Дамата мечове свързваме с още много обичам такива синхроничности. Двойка чаши и шестица чаши. Сега ще кажа какво означава това за дамата мечове. Означава, че тя е толкова дейна и активна, когато почти всички от тези знаци са двойствени знаци. И означава, че единия Зори вчера, Зори Русева, много интересно каза, аз не знам с кой разговарям, тя е зодия близнаци и много ми импонира с нейното с дама мечове сега.
не знае с кой разговаря. Тоест, винаги има двама човека, които са при въздушните знаци. Единия мисли, другия действа. Или обратното. И това са двете състояния. Но в това, тази дейност, в тази активност, тя е много хубава, но да не се преуморяваме. Дамата мечове, ние проявяваме тази активност, когато вече графика ни е пълен в деня. И това да свършим, и да напазаруваме, и да се приберем, и да направим и това, и това, и това, и тази среща, от сутринта до вечерта, всичко трябва да бъде под план, под график. Не. Хубаво е да намираме и време и за почивка. Да оставим нещата да се доверим и да оставим нещата да се случат по естествен начин. Да, хубаво е да има график, но да не сме толкова плътно в него. Да си позволяваме и да се доверяваме на пространството, защото то знае кое е най-доброто за нас. Много са интересни. И да си дойдем на думата за последната дама. Тази, в която състояние сме сега ние. Мъдростта на Хеката. Жената, която е събрала всичко и е вече в зрялата си възраст. Тази, която вече е способна да дава, да разказва, да обяснява, да подкрепя. Събрала е всичките състояния от пълния график и домакинство, безмисленото обгрижване и от безсмисленото втурване в това да случиш нещата. И тази дама е събрала тази опитност и вече е в състояние да подкрепя. Тук можем да се подхлъзнем по състоянието, в което твърде много подкрепяме. Предполагам, че всички сте срещали такива майки на детската площадка, когато ти не можеш, дай аз сега, ти си още малък, сега аз ще го направя, пък ти когато пораснеш. Да, обаче, ако едно дете непрекъснато го държиш за ръка, то как ще се пусне да тръгне само? Нали, всеки трябва да се научи по някакъв начин. Та макар и с падане, та макар и през болка. Тук е възможно да се подхлъзнем в тази енергия от твърде многото опитност, която сме натрупали и да не позволяваме на другите да ходят по собствения си път. Мъдрата жена е тази жена, която изказва мнението си, когато я попитат. Да видим какво да направим, за да се свържем с... да, забравих първо. Да, ето, киселица, дивата ябълка, краб епъл. Чувството е в сърцето, казва тази дива ябълка. През тази опитност, която ние сме натрупали през годините и през помадряването ни, опитност, разбира се, е свързано и с разочарование, свързано и с обиди. И ние леко по леко сме затваряли сърцето си. Леко и още една обвивка, и още една обвивка, и още една обвивка, докато може би сме забравили да чувстваме, може би сме забравили наистина да се наслаждаваме на живота от гледна точка на това, че да, живота е и труден, и лесен. Но през трудностите учим, както си го казахме, а през леснотата пък може да се умързеляваме. Маги, добро утро! И тази ябълка идва в момента, за да ни каже, щупи всичките тези окови. Знаете ли, имаше една... Аз много често обичам да разказвам тази приказка за железния Ханс от братя Грим, в която слугата толкова страдал по принца, че сложил железни обръчи около сърцето си. И когато най-накрая принца му се развалила магията, започнали да пукат тези обръчи. И ние в това състояние на дивата ябълка сме точно в това да щупим тези окови, които носим от обиди, от разочарования. Пуснете ги.
Т.е. да ги пуснем. Аз също съм в това състояние. И дамата Пентакли идва с две много интересни карти. Това са наистина отново пак мъдростта, осмица жезли и девятка жезли. Да вземем решение на момента, когато се случи дадено обстоятелство, да се намесим или да не се намесим. Ето тук е много ключов момента. Сигурна съм, че много от нас в ситуация веднага се втурваме да помагаме. Не. Нека първо да ни поискат помощта и тогава ние да помогнем. Непоискано добро, ние се товарим с много ред кармични закони, които нямаме нужда да ги привнасяме в себе си. И така, мили дами, пожелавам ви да бъдете ведри като момичето, дамата мечове, да бъдете импулсивни и ентусиазирани, както дамата жезли, да бъдете чувствени, както дамата чаши, и да бъдете мъдри, както дамата пентакли, кога и как да проявявате всички тези качества у себе си. Прегръщам ви, надявам се да ви хареса тази моя интерпретация. Записи има, после ще го сложа, Маги. Спинкай си нормална. Съжалих се към всички вас, просто съжалявам, просто. Пожелавам ви един прекрасен празник. Пожелавам ви да сложите най-хубавата си усмивка днес и да бъдете доволни и щастливи. Това е от мен. И на тебе, Ани. Айде, хубав празник!